за последния запис, който изтече? За туалетната как пикае? Ами... С най-голямо удоволствие ще отида да разбера кой идва в дома ми да ми записва малките и големи нужди. Ако е Найденов? А разговора с Миро Найденов и Кокинов? Аз ме интересува кой ми записва туалетната и дали е официално или не. Ако е незаконно, незаконни работи аз не коментирам. Ще бъде ли разкрит? Ако е законно, искам да знам кой слага в туалетните на хората микрофон. Ще кажете от прокуратурата Толкова. кой е? Настоявате ли? Моля? Настоявате ли да бъде даден отговор Аз с кой е? цялото си уважение винаги съм се отнасял с прокурорите. С цялото си уважение. И истински се надявам да разбера кой ме подслушва как пикае. Защото всички тези хора, млади, стари, българи, жени, мъже, пикаят. И аз не ми е приятно да си слушам. Вие сутринта пикахте. Това трябва аз да го обяснявам ли? Аз ако бях на ваше место, просто щях да защита правата на хората, поне в туалета. Това щях да направя. А не когато дойде материал от чужда разузнавателна централа, който описва и дава име какво ми готвят, не е викан на разпита. Мен ще ме викат да ме питат как пикае. Подозирахте ли, че желая ви лек ден. Говорих достатъчно. Не подозирам Мирослав Найденов, защото той идва стотици пъти в нас. Не подозирам никой. Това трябва да го кажат прокурорите. И ако за това ме викат, с най-голямо удоволствие ще отида да чуя какви мерки са взели по време на предизборна кампания, дори в туалетната ми да ме послушват. Съм все пак лидер на партията, която за сега има най-висок рейтинг. Благодаря. И аз искам да защита и вашите интереси. Защото утре, ако ти си неудобна журналистка, могат да ти го причинят на теб. Всеки човек има своите интимни тайни. Ето тук аз виждате, това са все хора, които не познавам. Те ме питат всичко, идват. Това са избори. Това е демокрация. Това е... Аз 20 дена само компромати. Само. И само срещу нас. Може ли ние да подслушваме, а нас да ни записват? Това просто вече тези хора, как мислиш? Да, може да са работници, но като си зададат въпрос, ще казват, ако той подслушва, той подслушва и си прави скандал в изборите на него. Те си задават тези въпроси. Затова ви отговарям, че рейтинга ни се е дигнал, защото тези хора искат работа, искат магистрали, искат да виждат нещо, държавата се слуша. Надали ги интересува как пикаят. Те всеки си пикае сам. Мерси.